ти с висока глава, а и аз си Гюней. Ей, машала! Двама братя, сила голяма. На тати и мама сте радостта. Най-хубавото в тоя свят. И дори някой ден нас да ни няма, на тати името с вас ще остане. Винаги до вашето ще върви И отгоре гордо ще ви пази. Каквото поискат ще го имат, докато тати и мама ги има. един за друг да са до край. Това е силата, това го знай. За тате Месут и мама Айсун, вие сте най-скъпото в